И така, здрасти на всички, отиваме да се ползваме. Къде? В село Богослов. И ще търсим руски път от ТТ. Не съм ходил там. Това е положението. Сега ще се опитаме да си поправим грешката. Защото това е грешка. Толкова години да не помня с колелото това го. Так. Аз ще снимаме малко центъра в Кюстендил. Хубаво е времето. Мислим, че се получи красиви кадри. И вече започваме катеренето. Въртиме здраво. И се пренасяме към Богослов. Часа едва. Има някакви хора. Така. Здраво въртене. Нещо се чувствам уморен. Много се затъхвам нещо. Не знам. Ще скачаме нагоре, ама че така с дишането съм добре наточили мускулите ми нещо. Леко отказват, но стегам си и въртим. Няма назад. Поздрави за всички, дето не се отказват и спортуват. Продължаваме нагоре. Вече ми идва силата. Нещо мускулите взеха да слушат. Стана магия, не знам. Некой научен там от тия фитнес гурутата пише отдолу на какво може да се дължи. Сигурно съм ял 100 грама повече риба днеска. Ох, нищо не ви трябва, да ви трябва ви спорт. Ох. Бе, така, много яко. Малко обраснало с храсти, ама вече има яка гледка. Продължаваме.
Постараме видеята са по-кратки. Така. Вече имаме нова техника да правим видеообработка. Само няма оправдания. Само критика може да шляпате. Само критики. Няма проблеми. Някаква са напред. Добре. Напиме вода. Магнитчета се купуват туристи. Ева, това не го бех виждал много години по къна. Ебала. Колко малко натре барна толки се работи тук крепости и хората да имат мотивация да дойдат на разгледат се на това. Нагоре. Това не е толкова тежка денивацията, според мен, нали? Много беше по-здраво. И почти сме на белодробните. Велена тега. Здраво. Долу се оплаквах. Тук озверявам. И съдбата ми прави подарък. Нека. Етрийска купе. Бати, доброто ми става, бе. Уникална кола. И с кожен салон, вътре полукожен. Прибивам. Винта и запазена. Оригинална. Изглежда бър. Прибивам. Една мечта. Сори, ама Е36 ми е по-голема мечта. Сори, ама по-ми харесва. Но това колко е леко и как се мести. Нема Е36, нема 46. Какво поведение има това купе? Го няма друго бе. Сигурно. Пати корнеринг колата. Изкефих се яко. Като награда ми беше естетична награда. И продължавам. Тегаме. Точно над белодробните. Сега ще излезем, където се пускат зимата с шини. Ако има снег, да нещо, в последните години тук няма много снег. Не се и пускат респективно хора.
Виждате пистата. Човек тренира по нея. Ево. След завой 2 влизаме в село Богослов. Има под вече. Няма как. Влизаме в Богослов. Село Богослов. Табелата не излиза, но беше много обръснала с храсти, не можах да снимам. Тук плакати с местни избори. Нормално. Идват избори. Ние не смеем да се обада на политическа там политическо-местна тема, че няма да се абонират. Шегувам се, аз променям живота от себе си. Няма никой да дойде да ми го прави. Почти стигнахме. Яката гледка. Значи шанса да се изгубя това е много голям, защото наистина това са колко години, примерно, бил съм студент втори курс, сигурно първи. От тогава съм се качвал тук по този път, дето в смисъл по този път, който ще се спуска, не съм го минавал. Едно време го знаех на Исус. Значи имах едно лято, без да преувеличавам, всеки божи ден по 3 пъти се качва с колелото до ей тука. Свивах надясно и отивах на руски път да карам с твърда крамещи двойка. От как ми пуснаха от училище там, не помня. Юни ли беше? 30 юни, не знам вече. До 15 септември, тази дата я помня, бе. Е от тука, че да отключим амортисьора. Оп. Е от тука 3 пъти на ден. Ево града. А като се объркам, се върнем на обратно. На чешмата ще спреме, да сменим позицията на камерата, ще сложим на гърдите. Некой кара карта, тук се чува яко. Браво, много хубаво. Има много добри деца. Гледал съм и как карат. Уникални са. Големи бомбони. Това е куче. Бати кротки. Нещо запалил. Душих се направо.
мръднем леко банда на задния амортисьор, да стане по-игрив на заек, че аз си обичам да си спускам заеви. От едно време си ме влече екстремията и това е. Ето е чешмата. Спреме да се облечеме, но в случая, че ще сложим, ще пиеме водичка. Кой говорим на водичка, пием вода и газ надолу. Ето е чешмата. Еме мене. И така. И викам да почва купона, а? Ще видим колко ще е купон, като се изгубим. Направихме колелото. Това красота е, че ако мога да видите. Уникално. Винаги много ми е харесвало тук. След това още го помня. Обаче тази малката пътечка сега къде ни трябва, как си я спомня. Аз си тестваме в паметта. За колело е много яко, много е технично, такова едно равно, като пъмтрак е такова. Натурален пъмтрак. Тук едно време имаше много вода, сега е пресъхнал. По-добре за мен сега, ама аз се наводни, като почнат дъждовете, снегове, се оправят работите. Аз тука ли беше? Къде? Май ето тука беше. Тука, там ли? Бав само майката, нека че излезнаме се. Трябва да прескоча, ако малко зъбно да не тракаме много. Технично, много.
Много внимателно тук. Точно това е пътя, бе, види го. Само деца го разшири и преди беше колко едно колело да ми. Браво. Вот. Честно казано, бързан. Тази задна гума много я харесва, бе, много. Тук имаше едно църкве, мисля да го пробвам пътя, пак по спомен. Отдясно беше някъде. Тук малко меню! И го изтървах. Аре пак! Сега го хванах. Сега ламена с спирачката. Гледайте какво прави. Добре, без спирачки, сега ще го пробвам да го балансирам. Добре, бе. Само държим тук да не стане злом. Това тук ли беше? Его те път. Его те. Сега гледат. Ебал майката. Тук като дете правих зломи по тези пътеки, да е. Рипанията. Види, това го нямаше. Абе, култивират го, тук електропастири. Опа! Отвисна се малкият. Тук и къщите са си напрени хората, браво, бе! Ево, знаят как се живее. Не опанелката. А сега тук
какво вече? Не знам, тук му изкочи нещо. Няма що да изкочи. Ще едно време ще го скача, като го скача. Сами дойде, сега ще ми през едно место при езиковата гимназия, къде се фърлях много яко. Сега ще се фърлим пак. Сега кой не се фърли пана. Абе още и умеем нещата, бе. Това не се забравя като такава. Само ми беше по-лесно като дете без очила. Сега с тия очила шива на работа малко. Тези малко са леки по-стабилни. Това няма никакви проблеми. Леки не. Това не мога да кажа. Сега пазата на ВК-то май. Много съм доволен. Его, там е моето старо училище, ПМГ-то. Аре, до след малко там ще скочиме и ще видим. Много приключваме за днеска. Много доволно. Видях нещо, къде си заслужава да го снимаме. Мечта имам и аз. Много силна мечта. Не е пистов. Е такъв мотор. Едно чопърче и едно супер мото. Повече не ми трябва. Това искам. И ще го осъществя някой ден. И аз до тук няма нещо, къде не съм си го намислил. Рано или късно го имам. И го правим. Това GoPro от дете съм си го мислил. Нами са. Цитко образнало много стрела. Преди селки се тая. И изкачахме така, но след някоя друга седмица пак ще докараме колелото на Кюстендил. Тревата няма да има, ще изсъхнава. И това ми ни купа. Малката сестра на БМВ-то. И ще дойдем да го скочим. Много дълъг скок.
в урбан условие. Квартал Запад. Днеска го даваха пориви до 90 км. Не знам, нищо. Няма никакви, кой знае какви пориви. Аз даже и с дрона мога си лета на това време най-спокойно. Даже мога полетиме по-късно. Няма проблем. Няма сам срещу 3 броя бех. И техниката 4. Аре и моята техника, аз 2. Белалията, градски автомобил. Това паркинг тук нямаше котена псува преди, това не може да спреш. Това е с кола. Ако, това е хубаво. Те са инвалида на Белалията. Не хиликам, ама правилата, нали, са да се спазва. Няма проблем. Тук беше свободно, човека може да погутат количката е тук. Само няма проблеми, това пак ви казвам, това без хейт, човек трябва да се адаптира. Както велоалеите са пълни с хора, виждате с хора в неравностойно положение, така и по улицата шофьорите трябва да правят компромиси с такива като мен. Ще бутам аз на пешеходни пътеки, няма да стане. Пълнете хейт, няма да стане. Нямам проблем да не ме пусне някой на пешеходна пътека, на светофар на зелено. Нали, но аз колело няма да бутам на това, какво ще да става? На задна гума е някакво много красиво, на високо отиваш.
Ара, за днеска толкова. Викам. Много добре покарахме така. Аре. Бъдете живи и здрави. И бъдете щастливи. Това е моят съвет и пожелание. Чао! Айде, Баня! Така. Какво е това, БМВ? Пак се включвам. С тия джанти, бе. Каква салонче, бе. Пая, кое ще стачим, али как ще върви по завойчетата, а? Фейслифт. Муци. Познавам собственика, ще го питам някой ден да ми го даде. Да направим едно видео с него. Пак по планината нагоре. Много яко. Мистик Блу. Много гъстак ми е собственик. Ще го снимам. Аре.